Здравейте, скъпи олимпийци! 12:30 е време за нашата кафе пауза. Днес ще ви разказвам за думички, свързани с лятната ваканция на английски. Аз съм Рони, ако случайно не ме познавате. И темата ни е Summer Vocabulary. Тя ще е полезна за всички нива, така че се надявам да ви е интересно. Ако отиваме на лятна ваканция на планината Mountain, ще са ни необходими няколко неща, да сме добре подготвени там. Едно от тях е раничка, backpack. Друго нещо, което трябва да сложим в раничката си, са кърпички, napkins. Друго полезно нещо в раницата по време на нашата обиколка е a bottle of water, бутилка вода. Друго важно нещо е suntan lotion. Важно е да сме защитени от слънцето с слънцезащитния лосион. Друго важно нещо в раницата ни са нашите лични документи. Personal documents. Така че не забравяйте и вашата шапка, hat. Нямам да ви покажа, но е необходимо, защото слънцето в планината е много силно. Ако все пак искате да отидете на морето през лятната ваканция, там нещата са по-различни. Морето, както знаем, е sea. На морето задължително ни трябва бански костюм, swimsuit. Или без него няма как да сме и с джапанки, така че трябват ни flip-flops. Друго нещо на плажа е нашата хавлия, towel. Отново шапката, hat, отново suntan lotion. Плажа, не забравяме, че е beach. И ако все пак ми стане много горещо, може да отидем на beach bar, на плажния бар, и да си хапнем содолет, ice cream. Също така може да пием и коктейл. Ако се изморим от плажа, от морето, може да отидем и на градска екскурзия. Там, разбира се, може да срещнем гид, tour guide. Той ще ни помага с map. Карта. Ще видим много различни забележителности, като sightseeing, музеи, museums, monuments, паметници, замъци, може би, castles. И на всичките тези места, не забравяме нашите слънчеви очила, sunglasses и, разбира се, wallet, портфейла. Олимпийци, това беше моят кратък речник за лятната ваканция. Надявам се да е било интересно. До скоро, олимпийци! Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Благодарим, че бяхме заедно.